Когато мислим за политика, обикновенно се сещаме за закони, за бюджети, за големи дебати. Но понякога истинската, същинската битка за власт се крие в документи, които на пръв поглед изглеждат, доста скучни. Като, например, правилника на парламента. Днес ще видим как точно този документ може да се превърне в епицентър на истинска политическа криза. Пожертвана. Силна дума, нали? Точно тази дума, изречена в разгара на огромно политическо напрежение, дава началото на нашата история. И веднага изниква въпроса, коя е Наталия Киселова и защо нейната съдба се оказва толкова важна за всички? И точно този случай, случаят Киселова, ни отвежда право в сърцето на властта. Защото в политиката, както и във всяка игра, има правила. Но това, което често пропускаме, е, че самата игра в парламента също си има правилник. А този, който контролира написването на този правилник, всъщност държи ключа към властта. Хайде да се пренесем в октомври 2025 година. Политическата обстановка в България е меко казано нажежена, а в самия епицентър на тази буря се оказва един от най-важните постове в държавата – този на председателя на Народното събрание. Значи картинката е следната. Имаме управляваща коалиция, съставена от 3 доста различни партии, която е в пълен блокаж. Не могат да се разберат кой да заеме председателското място, а това е постът, който на практика дирижира целия законодателен процес. И за да спасят някак крехкото си управление, се ражда една компромисна идея – ротационно председателство. И точно в центъра на цялата тази драма се оказва Наталия Киселова, кандидатът, който, както чухме, ще бъде пожертван. Добре де, но за да разберем защо този пост е чак толкова важен и оспорван, трябва да върнем лентата малко назад, към момента, в който са написани самите правила на играта. Всеки новоизбран парламент, веднага щом се събере, трябва да си приеме свой собствен правилник за организацията и дейността. Можем да си го представим като операционната система на Народното събрание. Това не е просто някакъв вътрешен формален документ. Не. Той определя абсолютно всичко – процедурите, сроковете, правата на депутатите и най-важното – как се взимат решенията, които засягат всички ни. И тук идва големия въпрос – кой всъщност пише този толкова важен правилник? Процесът не е тайна, всичко е официално документирано. Първата стъпка е съвсем процедурна. Внася се проект за решение за създаване на специална временна комисия. Тази комисия се състои от представители на различните партии и има една единствена задача – да напише черновата на новия правилник. И тук вижте сега. Историята става наистина интересна и прави пълен кръг. Обърнете внимание на подписа под това предложение. Вносителят е, точно така, Наталия Киселова. Човекът, който години по-късно е на път да бъде пожертван, се оказва същият, който е задействал процеса по създаването на самите правила, които сега се използват в политическата игра срещу нея. Сега нека се фокусираме върху една наистина ключова част от този правилник, а именно процедурата за назначаване на ръководители на най-важните държавни институции. Тук властта на парламента е просто огромна. Запомнете това число – 32. Не е тото. Това е броят на ключовите държавни структури, чието шефове се назначават директно от парламента. Говорим за управителя на БНБ, за членове на Висшия съдебен съвет, на Конституционния съд. Все постове, които определят живота в държавата за години напред. И точно защото властта, концентрирана тук, е толкова голяма, има граждански организации, като Българския институт за правни инициативи или БИПИ, които следят процеса под лупа. И когато се е писал новия правилник, те внасят съвсем официално предложение. Техният аргумент е, да си го кажем направо, железен. Процедурата за тези ключови назначения трябва да стане в пъти по-прозрачна. Не стига просто да се представи една диплома. Нужен е истински, работещ антикорупционен филтър, който да проверява почтеността на хората, които се кандидатират за тези постове. И те предлагат нещо много конкретно. Не просто някаква декларация за имущество, а пълна декларация за финансови интереси и почтеност. Това означава кандидатите да обявят абсолютно всичко – от доходи, кредити и банкови влогове до фирмени участия и дори получени подаръци. Целта е ясна
пълна картина за финансовото състояние и потенциалните конфликти на интереси на всеки кандидат. На практика, пълна прозрачност. Добре, имаме това доста амбициозно предложение за прозрачност. Какво обаче се случва накрая? Нека просто сравним какво е предложено и какво в крайна сметка е записано в официалния правилник на Народното събрание. Ето го и момента на истината. От едната страна стои предложението за изчерпателна декларация за финансови интереси и почтеност, а от другата, в окончателно приетия правилник, изискването е сведено до една биографична справка. Контрастът е, меко казано, огромен. И така, черно на бяло, изводът е един. Въпреки усилията на гражданското общество, този мощен антикорупционен инструмент просто не е приет. Вместо задълбочена проверка на почтеността, депутатите са предпочели да запазят старата, далеч по-формална процедура. Правилата са написани, но без зъбите, които биха могли да хапят. Сега, нека се върнем в 2025 година, защото сега, като знаем всичко това, как се пишат правилата и какво е заложено в тях, битката за онзи председателски пост изглежда по съвсем различен начин, нали? Защото става ясно, че тук не става въпрос просто за някаква титла или за престиж. Това е битка за контрол. Който седи на председателския стол, той определя дневния ред, той дава думата, той прилага процедурите. С други думи, контролът над процеса означава контрол над крайния резултат. И ето защо тази идея за ротационно председателство изобщо се появява. Това не е просто някакво техническо решение. Не, това си е чиста проба политическа сделка за разпределяне на контрола. Всеки от партньорите иска да държи диригентската палка дори и за малко, за да може да прокара своите приоритети и да влияе върху целия процес. В крайна сметка всичко опира до едно. Този, който е на председателския стол, той прилага правилника. Да, същия този правилник, в който онази подробна декларация за почтеност беше заменена с обикновена биографична справка. Когато контролираш процедурата, ти на практика контролираш достъпа до власт. И така, цялата тази история на Наталия Киселова, от автор на правилата до жертва на същите тези процедури, разкрива една доста неудобна истина. В политиката не е важно само какви закони се приемат, а кой контролира машината, която ги създава. Което ни оставя с един финален въпрос. Когато самите правила на играта се превърнат в част от големата награда, как изобщо можем да говорим за справедлив резултат?